се Женя Желязкова от град Радомир. На 30 години съм председател на фондация Еко-Етноарт. В фондация Еко-Етноарт аз съм един от основателите. Нашата фондация се занимава основно в три сфери – изкуство, екология и туризъм, като максимално сме съсредоточени върху динамизирането на културния живот в града. Също така изработваме сувенири, които представяме на фермерски базари, на изложения в цялата област. Организираме събития с рисуване, творчески работилници. Едни от техниките, които използваме са стъклопис, позабравени техники като пластенена вълна. Обичаме да работим с естествени материали, така се получават най-оригинални подаръци. Идеята за фондация Еко-Етноарт се роди заедно с моята приятелка Десислава Новакова. Заедно с нея решихме да създадем едно арт място, където да събираме младите хора в града, да творим заедно. Нашето участие в проекта Рейсют беше свързано с различни обучителни програми, в които се включихме заедно с Деси Новакова. Участвахме в обучение по туризъм, маркетинг, предприемачество. От фондация Еко-Етноарт участвахме в почти всички фермерски пазари, които бяха организирани от проекта. Заедно с моята колежка членуваме също така и в туристическия кооператив, който е по проекта Рейсют. По време на фермерските пазари се срещнахме с много хора, които се спираха, разглеждаха нещата, които правим. Имахме възможност да комуникираме с тях, да обменим идеи и опит. И смятам, че това е доста ползотворно. Проектът ни даде много добър старт, като ни включи в различни обучения, консултации с юрист, счетоводител, което ни беше доста добра основа за началото на нашата дейност. В момента имаме пътуващо арт-ателие и правим различни събития, свързани с изкуството в цялата област. Мислим в бъдеща перспектива, като първоначално искаме все повече и повече хора да дойдат тук, да видят какво творим, да посещават ателието ни. Еко-Етноарт е фабрика за позитивни емоции.